Здравейте, приятели! Тук за тези, които не ме познават, доктор Осакова, за тези, които ме познават, същото. Днеска ще правим, баце, анбоксинг на киндер яйца Майнкрафт. Така, да не губим излишно време, да започваме. Отваряме първото яйце. Тук трябва да се крие пичагата. Да видиме. Така. Какво имаме? Първото яйце. Имаме скелетче, приятели. Вижте, зъц доколкото разбрах, всъщност това е такова поставка за телефон, приятели. Вижте, зъц. Къде е стария ми телефон? Е, тук ще демонстрирам със стария телефон. Цак. Поставя се. Жъц. Гледате ли? Так. И застава на място. Тук някъде се поставяше. Къде беше някъде си зомбито? Така, да. То няма значение. Първото яйце имаме скелетче, приятели. Така, оставаме го тук отстрани. Аз викам зомби. То скелет. То се е плашещо. Така. Пристъпваме към второто яйце, приятели. Риши. The Skeleton King is right there. Така. Тук имаме Стив. Само че някаква така с бронирана версия, разбираш. Такъв как се казваше? Виждали се? С някакъв оригинален костюм. Така. Оставаме го това пичага и него тук. Продължаваме. Приятели, надявам се да няма много повторки. Пристъпваме към третото яйце. Цък. Шоколадчето тук нека да остане, после ще се папкавате. Така, отваряме. Тук имаме Redstone блок. Така ли се нарича? Redstone блок. Ето го. Да. С някакво въженце може примерно да си го, я знам, да го вържиш и така цък. И да си го така още. Така, да не губим излишно време, да не стане, приятели, нали, 10-минутно видео. Пристъпваме към следващото яйце. Така. Отваряме следващо. Четвърто на брой. И отново нямаме повторки, приятели. Имаме тук Алекс. Алекс, жената, нали? Да кажем, жената на Стив. Пак такава златна баце. Оригинал. С клипърче, такова да си го зъцнеш някъде, баце. Така. Добре. Next. Вече им изгубвам бройка. Пето яйце, приятели. Пето яйце реши. Отваряме пето яйце. Тук имаме крипър. Обаче е такъв ударен от грамотевица, нали? Така беше, приятели. Блъснат такъв апгрейднат крипър. По-страшният този зловещия, синия. Скидаш ли? Оригинал. Така, добре, и то пичага го оставаме тук в страни. Шесто яйце, приятели. До сега нямаме нито едно, което се повтаря, което не знам дали е в смисъл нещо вау, но се надявам до последно така да ги изблъскаме. Общо са 12, приятели. Оп! Котенце. Мяу! Имаме котенце, приятели, виждате ли? С такова, с движеща опашка и пак тук с такова, къде можеш примерно да си я закачиш на някой цип. Така. Next. Отваряме следващото яйце, приятели. Така. Добре. Надявам се да се гледа хубаво накрая клипа, защото аз го снимам на такова настрани, разбираш ли, за да може да има и видео, такова дълго видео за YouTube. Така тук. Та война имахме, само че този път идва с конче. И пак реално, приятели, съм много доволен, защото реално не се повтаря, вижте. Тази е такава мръсница. Тази е с каска. Виждате ли? Те на визия са едни и същи, но практически се водят различна такава играчка, разбираш? Така, добре. Next.
Оп, зъц, така. Тук беше шоколада, тук беше играчката, да видим. Какво следва? Ооо! Пак различно, приятели. Колко станаха? 2, 4, 6. 8 играчка различна, приятели. Имам вода, нали? Това би трябвало да е вода. Само да видя как ще я сгуба. Да, би трябвало да е така. Да ме хвана да я щупа. Да. Това е вода и пак върви с такова. Къде беше? С конче пак да си връзваш. Вижда ли? Штрак. Добре, next. Приятели, отваряме 9-то яйце. Да се надяваме да продължим до последно. Без нито една повторка. Това ще е оригинал. Сензационно. Тук имаме... Мисля, че стигнахме до първата повторка. Стив. Я да видя също с този Стив. Не! И то, приятели, е такова разреши. Мале, аз съм зловещ иначе. Легас Лукас. Само да не хванем да го чупим на грозния. Вижте. То пак е с клипърче. Вижте му грозната глава. Отгоре как е. А този е пак с конче върви. Ето го. Зъц. Добре. Перфект. Добре. Приятели, пристъпваме към 11-то яйце. Малко може би ще трябва да се поразбързам, защото стана вече много дълъг клип и сигурно повечето от вас ви е писнало да гледате. Ама it is what it is. И поради тази причина точно, ето е първата повторка, още един Стив. Вече имам 3 братя и 2 сестри. Така, приятели, 11-то яйце. Дай ми, моля ти се... Какво? Какво да ми даде? Не знам. Какво не ми е дало, бе? Медуза! Или друго яче казано в играта, нали, ние му викаме медуза и то наистина си прилича като медуза, а реално то се казва squid, демек калмар, се казва самия Чичо. Пак върви с конче, приятели. Супер брутално, много мега ултра гига съм доволен за сега. Само една повторка от 11 яйца. Така, последното. Моля ти се, само не дей да се повтаряш, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Това беше... Това как се казваше, приятели? Моля, има и пружина. Това къде те изхвърля, сещате ли се? Това е блокчето, което те изхвърля нагоре. Само да внимавам леко. Да, и то си работи, вижте, като пружинка. Зъц, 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 зъц. Добре, приятели. Аз съм брутално доволен от анбоксинга на яйчицата. Това беше от мене, това беше от първа част. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм брутално доволен от 12 яйца, само една повторка. Разбира се, за напред няма да е така, защото все пак от 11 различни играчки за напред се ще има още много повече, които ще се повтарят, така че. Но благодаря ви, така. Това беше от мене от първа част. Очаквайте съвсем скоро втора част, ако ви е харесал. Цъкнете по едно лайкче, коментарче рейши, така за аромат. Почнах даже и да заеквам от що се превъзбудих и така се развълнувах и съм доволен от анбоксингата. Така, благодаря ви още веднъж. Subscribe, follow, друго какво имаше, всичко останало разириши. Благодаря ви още веднъж и до скоро.